изповед, ще окаже влияние в развитието на финала за купата и какво очакваш ти по този мач? Ами със сигурност ще повлияе. Отбора, според мен, който загуби купата, ще бъде така в лошо настроение и ако това е отбора на ЦСКА, след 4 дни играят с нас след финала, така че ние трябва да се възползваме максимално. Прогноза не бих дал за този матч, защото в момента може Левски да са по-добра форма, но знаете, един матч е, финал е, дерби е, така че всичко става. Прогнози не обичам да давам, по-добрият отбор да спечели.